Замисляли ли са някога защо жените изглежда си падат доста повече по по-дивите мъже, по нерационалните, по-рискованите мъже. Мъжете, които се правят каквото си искат, поемат някакви огромни рискове, без значение какви ще са случаи, дали ще са финансови или всякакви други. По-избухливите хората, където за масовото общество, за масата от мъжете изглеждат като лоши партньори. Лоши потенциални партньори. Защото не са стоици, не са спокойни, а са разпръснати навсякъде, правят си каквото си искат, опасни до някаква степен. Отговора на този въпрос е, че тия хора съвсем инстинктивно и съвсем животински са с по-висок тестостерон. Или даже и да не са с по-висок тестостерон, жените ги възприемат като мъже с по-висок тестостерон. И тук идва и поредния псайоп, поредната манипулация на Red Pill, как постоянно трябва да си стоичен, трябва да си спокоен, трябва да си дисциплиниран, трябва да си студен, трябва да не реагираш във връзката. А пък в крайна сметка се оказва, че винаги те избухливите, изприхавите и откачените, ако може да го сложим в кавичка, са тия, където получават много повече внимание. Що? Защото това си е мъжката природа. Тотална лъжа е, че жената е емоционалната и на жената е хаотичната. Точно обратната. Мъжа е хаотичния, мъжа е емоционалния, той, който е от 0 до 100. Жената е тая, която му е камък, тая, която го успокоява. Всички сме гледали филми, мъжа отива на война, дава всичко от себе си, връща се, жената се грижи за раните му. Жената го успокоява. Отива, мъжа и се разрушава навънка, прибира се и го лекуват. А е спокойната енергия на жената и бясната и хаотичната на мъжа. Няма някой човек, който да ме убеди в противоположното, при положение, че го наблюдавам хиляди пъти в живота как се случва едно и също. Никой път рационалния и спокойния и дебатиращия, той дето влиза в дебати, в приказки с половинката си, не е тоя, който излиза отгоре. Винаги е дивак. Що? Защото това е човешката природа. Така седат нещата. На съвсем природно ниво, този човек изглежда като мъж с повече тестостерон. Същата работа, нали, в случай с рискованото поведение. Що жените харесват мъже с някакви лоши навици и всякакви такива, където предприемат всякакви рискове. Дали ще е хазартни типове или алкохолици и всякакви тем подобни. Защото това поведение мимикира поведение на висок тестостерон. Вманиачаване. Вкарване на огромен брой, огромно количество енергия в някакво действие, което е привлекателно. Без значение дали сте съгласни или не. Огледайте се. Хазартните типове не ги остават. Алкохолиците не ги остават. Маниачените не ги остават. Не казвам, че е добро или че е лошо. Просто наблюдавам някакви неща в живота. И в крайна сметка винаги се оказва така.